Намираме се в Летница. Тук съм с господин Николай Чорбаджиев, който е пострадал от, кажете, сина на председателя на Общинския съвет, а именно Стефан Моврадинов. Да. Син на Андрей Моврадинов. Да. Така, който всъщност е председател на ГЕРБ Летница. Разкажете за случая. Що е облепено? Какво е станало с това стъкло? Ами стъклото, значи косях горе на кошерти и чух, нали след като спря да коса, се чу един метален звук. И като качех колата горе, видях, че стъклото е счупено. Тоест, ето това стъкло ти е било счупено, така? Да. Ако се е счупил от слънцето, не може да има отгоре стъкла. Да. Стъкла не може, цялата кола беше стъкла. Така? И отидох при едно момче да го сменим. Имах стъкло предварително. Смени ми стъклото, рекох да му плата, парите ми ги няма в портмонето. Така, установяваш, че портфела ти е празен. Колко е имало пари вътре в портфела? Казах ти към 350 евро. 350 евро, скъсан. Я го покажи портфела, скъсан е. Скъсан и как не е ми взимал картите, не знам. Така, ти казваш, че е пътувал с автомобил Рено, бяло, което е общинското Рено, нали така? Да, които всички знаят, че го кара Стефан Моврадинов, сина на Андрей Моврадинов. Ето го, скъсаното портмоне. Да, и тук ми бяха картите, всичко. Ти ми каза, че се обадил на 112. Да. Какво ти казаха? 112 ми казаха, Летница имате участък, заминавай там и след малко ми се обадя, гледа там. Аз им казах, че ме пращат на вълка в устата. Защото абсолютно нищо не правят. Няма да свършат нищо. Как се развиха нещата после? Никой. Колкото вие сте ми отговорили, дет не знаехте, толкова и аз получих отговор от полицията. Тоест никаква реакция от тях? Не. 10 дена ще получиш отговор. До ден днешен няма? Какво става, не знам. Тоест ти сега си с 350 евро назад, счупеното стъкло трябваше да си го заплатиш и не знаеш дали пак не може да се случи това нещо. Ами, предито и искаше да ме блъсне с колата. Същия този? Със същата кола. Къде? Ами излизам от кошерти на 50 метра посока Летница, той ми влезе в платното. Да ме засича. Насреща? Да. Аз казах на полицая. Следващия път, ако се опитате, направо го бия в вратата, да го убивам, живота съм си минал. Виждате живота в Летница какъв е. Сина на председателя на ГЕРБ, Стефан Моврадинов, който кара общински автомобил, нанася щети материални, включително и финансови на... И ме заплашва, че щял да ме даде на съд за... Кое? За това, че съм се оплакал. Това ще си подал сигнал срещу него. Да, и че го изкарвам, че съм го набедил, Демек. Покриват всичко. Ето виждате покриват всичко. Това как работи репресивната машина в Летница.